В началото нямаше нищо. После. И Вселената се роди. От хаоса се появиха звезди, планети. И накрая малка синя точица, наречена Земя. Човечеството извървя дълъг път. Открихме огъня, изобретихме колелото, построихме пирамидите и смартфони. И когато покорихме небето, решихме, че не ни стига. Създадохме технологии, способни да ни отведат отвъд Луната. И ето, днес човечеството има нов дом. На Марс. Да, стигнахме далеч. Може би твърде далеч. За да можем да готвим на марсианци. Да, в това видео ще играя Mars Kitchen VR, играта в която аз съм главен готвач на марсианците. Моята мисия? Ами да ги нахраня и след това да няма последици. Да, може да има леки последици след това, но за да видите как се стигна до тук, гледайте видеото до края. Здравейте хора и добре дошли в Mars Kitchen. Играта ми беше предоставена от създателите на играта, от създателите на Mars Kitchen. Така че, да, днес ще тестваме, ще оставим ревю накрая, ще видим какви неща могат да се променят, какво искаме всъщност да се промени и дали по някакъв начин можем да направим играта по-хубава. Така че, да, имаме няколко опции. Суши ресторант и това е, предполагам, някакво кофишоп, фастфудове, но аз сега трябва да съм на... Да, трябва първо да мина сушито, ама защо не мога да... Да. Имаме Gravity, което маха гравитацията. Имаме Party. И имаме и аларма. Която не е много яка. Това съм аз... Не, това не съм аз, чакай малко. Това е жена ми и детето ми. Приличаме си, нали? В смисъл, това... Аз изглеждам по подобен начин. И като онзи, и като... Онзи, като... Не. Чакай, то всъщност детето прилича повече на... Няма значение, имаме работа да вършиме. Почваме. Да видим за какво става въпрос. Бла бла бла, бле бле бле, блу блу блу. Ей, Архелмен, окей. Troll the device. Какво прави това? Не! Нали? Няма хапе това. Това са марсианци! Hello there. О, мага още! Аха, това е how to cook, добре. Трябва да го хвърля. Хвърлих го.
Bla bla, bliblo, bla bla, recall portal technology. Recall Portal Technology. Bla bla bla, bliblo, bla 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 bla. Блиб бла блу блу бла бла бла. Аха, добре, значи това трябва да прави това. Аха. Ма чакай. Добре, това е мой вече. Wonderful, Marvelous. Unbelievable. Attractor 3000. Bla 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 bla. Bli bli bla bla bla. Attractor 3000. Bla bla bli bla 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 bli bla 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 бла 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 блу блу бли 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 бла бла бла. Да, и ми показва това. Видях го вече, аз разбирам от тези неща. Изключи се, бе. Бла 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 блу блу бла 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 бли блу бла бла бла. Той клиент. Бли бла бла бла. Шримп, темпура... Бла бла. Дише си Бла малко. бли блу бла бла бла. Бла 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 бла. Delivery base. Трябва да е това. Окей, окей. Значи той иска шримп темпура. Темпура. Аха, добре. Аха, ето ги продукти. Значи имаме туна, семън, октопус, шримп, равиоли паста, нудълс, джинджер, кабедж, мъшрум и уасаби. Имаме и мит. Добре, трябва ми шримп. Фрай, добре. Правиме така и след това го пускаме. Аре. Аха, добре. Чакай, аз мога да си бъркам тук без да се горя. Еба си якото. То е силно заради ръкавиците. Готово. Бла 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 бли бла. Бла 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 бли бла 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 блу блу. О, чакай, стой, дай! Бла бла бли катана. Катана! Бла бла блу блу. Бли блу. Бла бла бла. Ха. Трябва да се реже това с катаната. О, да. Моля, прав съпуко. Не мога. Хубаво, майко. Добре, вече тази игра има 10/10. Щом в играта има катана, значи е 10/10. И... Хая! Фак. Не! Не! Дай ми катаната веднага. При малко е държа. Не! Много съм зле. 5 minutes later. Еми, не съм очевидно. Хая! Ха-ха! Бла бла бли блу. Хуш! Чакай, така. Бла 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 бла. И си я прибирам. Къде бе? И той просто изчезна. Окей. Имам си катана. Това е... Не знам какво е. Това е меню. Първият ни клиент марсианец! И е емо? Papo, paporipo papo, paporapo, piporapo duro papo, piporipo papo. Окей, salmon суп. Така, ще правим супа. Супа! Така, какво ми трябва? Noodles и salmon. Добре. Noodles, ами ми трябва и пот. Ето го. Вода, трябва ли да... Не, тя се пуска автоматично, добре. Така, котлон. Noodles и salmon. Salmon. Трябва ли бъркам нещо? Очевидно не. Еми, готово. Саундтрака е уникален. Пеят за храна. Какво по-добре от това? Papo, Опа, чакай, че съм заиграл. papori pupo rapu, OMG, so paporido dope. papo pupu napu pupu. Ох. Paparibu rapu pipu pipu papa pupiru pa. Ма то нещо много неща иска, бе. Paparibu ruru babu ruru. Pipiriri pupu rapu, pupu ribu paparibu.
Така, значи искаш 3 попори по попора по парито, нали? Приемам това за да. Така. White само нигири. Добре, трябва ми white rice. Ето го white rice. Това. Добре, това е rice cooker. Това поне го знам. Така. Леко да не се разсипе. То също може ли се разсипе? Да, може. Добре, значи трябва да сравняваме. Трябва ми 3. Така. Така, куквай се. През това време трябва да извада 3 сема. Така. Сега аз откъде знам това дали е готово или не. Май трябва да изглежда по по-различен начин. Така стаквам. Трябва да е готово. Чакай, трябва да го сърна на плейт. Нали, то в началото ми каза, че трябва да се задължително на плейт. Чакай, мислиш, че съм изпуснал. Няма храната, няма да е по земята. Так. Много добър! Моли? Да не мога да ръгам. Справям се за момента много... Papo. Earthling, I need Papanino your help. pupu papu. Hold this package for me and Pepuda hide it pudi in the pupu fridge. pupi, petitu papopu. Моля? Pepuda pupi pupa, petitu pa. Уоу! Добре, има някакъв съмнителен пакетч, който този марсианец иска да си го вземе обратно, иска да го сложа в хладилника. И каза да го давам... Каза да го давам само на него. Чакай, ти... Това е мистер Уайт! Now, say my name. Мистер Уайт! You're goddamn right. Мистер Уайт! Добре, може и да той. Така, това ще седи тук. За сега. Пушите ми? Para popuporindo do papo. Papo do pé? Какво? Paparupo pupu dapu, papo do tipo e papo do papo. Peparupo paparobarobo. Papo pupurada daba. Добре, искаш едно пипапо попупо папари по папи попо и после едно папари пепо пара папи пепо. Добре, разбрахте. Така, наистина, one black octopus хосомаки. Това си нормално да сушим. Добре, значи октопус трябва ми white shrimp. Добре, трябва ми бял и черен райс. Добре. Така, кукваме ги. Това искаше шримп. Такова и кабич, който трябва да го направите тук. Това е сигурно вече готово. Аз съм най-добрият готвач на света, само това ви казвам. Чакай да объркам. One black octopus, добре. Това. И това. Едно плейтче. Хоп, хоп, хоп. Само да не се такова, бе. Хоп. Опа, забравих нещо. Аз съм сгрешил. Добре. Темпура. Добре, тези ще си ги изям. Ном. Объркал съм се. Грешната рецепта съм направил. Уействаме само такова. Косомаки, значи ми трябва такова, кукнато. Трябва ми ето това. Октопус шримп. Да, white шримп. Така ще ги вста.
Добре, връщам си думите за това, което... Добре, това тук. White Shrimp, Black Octopus. Ето е. Еми, може да направя бърза доставка, ама не успях. Ще пробвам... Чакай, стой. Не падай, моля те. О, самурай! Ще се биеме ли? Ела ми едно в едно. Поро, паторо пипо е папоро папо. Наруто? Паторипо папо, папорипору папорапо. Самурай уепа. Моля, Папоричо папо папо. грабнал съм го. Пемпа! Какво ще правим? Не видях. Атак? Какво? Фрут Нинджа! О, мага игра Фрут Нинджа! Я! Ема, аз ги режа! Обещавам, по-добър съм на Фрут Нинджа от това. Ей, много зле, бе. Пепорипо папапо. Пемпиро. По-пара Аз мога ли? Папорипо пурапо. Не мога. Папорипо, папорото, папорипо и папоро. Добре, този иска дъмплинг. А, не. One ginger sauce, one octopus dumpling. Добре, как се прави дъмплинг? Такова. Аха. Добре, октопус. Аха, трябва ли го готва? Cooking plate, ето. Добре. И ginger sauce. Чай, това да не го прегора. И това ми е последното такова, бе. Така. Аре, добре. Готово. Ей! Аригато! Госаймас! Коничила! Охо, полицайче. Коничила! Пепо, пепорипо, папоруно папо пипо папо. Suspicious guy. Пепорипо папо, пипиропоро папа. Дали е оставил нещо при мен? Пипиропи. Не знам, не съм сигурен. Glass of water. Да му го дам ли? Яш катана! Еми, нищо не можа да направя. Еми, давам му пакиджа. Аз определено ще направя няколко ръна на играта, което означава, че ще направим един рън и където не му го давам. Glass of water. Ето. Пепоро на папо пипопо, папа нунано, пипоро нуна. Имаше вода! Вода! Тръж си я. Значи. Какъв си ти, бе? Пепери пипу, папорурапу, пипорурапу папу, папаруна на пипа. Папаранапу, пуподаду, папатипуду папу. Скалуп сос. Скалуп. Сега един скалуп. Добре, то чук не е за стъклото, сигурно е за това. Така, аз мога ли да ям това? Мога! Може си ги ръпам. Еба си. Ма не ги ям. Заповядай. Окей. Значи играта за момента доста добре, клиенти също. Мога ли да мия нещо? Парапури, Please, парапапо. brother. Пепороно папо Flowers, тупипо, папа нана путо тапо. Парапури, парапапо. I love some cabbage. Това е veggie soup. Добре, суп.
Veggie. One veggie soup, добре. Имам пот. Вода. Нудли. Какво е това, бе? А това е mushroom. Добре. Не искам тука. Така, нудли, кебич. Мога ли от тука? Не. Нудли, кебич, mushrooms. Хоп. О, човек, тук изглежда много добре. Аз направо трябваше да ям преди това видео. Ужас. Нищо, ето имаш veggie суп. Ама чакай, те май сядат и ядат тука. Я? Да, ето го. Ма чакай, аз не му ли дадох супа, какво е това? Папу, папоролипу, папоропапо. Пепора на папу, пипора на папу, пупапу. Different tastes. Пепора Like пу for паро, dumplings, пипу. salmon, Пара пупу, cabbage, пупапу, octopus and тепипу, meat. апопо. Ето си тръгна. Добре, 4 дъмплинга. Добре, значи... Те май с това се правиха. Дъмплинг! Ела тук! Така, salmon, cabbage, octopus, meat. Salmon, cabbage, octopus, meat. Meat, cabbage, salmon, octopus. Five minutes later. Много силно, бе. Това радио не мога ли го спра? Папарупупипу, My baby! папарупупупу, Baby? пипурупапу. Пи, папарупупупу, In the aquarium? пипурупапу. Моля? Пипурупапу. Това верно има нещо. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Папу е пара пурубаро. Ами детето ти? Бра. 5 туна дъмплинг, 2 шрим темпура. Ехе. Ти ли ще ядеш или детето ти? Детето си чилва там, не мисля, че има някакъв проблем. Нямам плейт. Къде ми отидаха нещата? Моля! Бр. Може би едно по едно трябва? Така, 2 шрим темпура. Нали това беше темпура? Пак да не съм объркал нещо. Да, това е темпура. 2 шрим темпура. 5 туна дъмплингс. Аз си знаех, че има нещо не като хората, но... Така. Имаме ги тези неща. И ето така. Пепара на пупу. Пепа пара пурупипупо. Пепара на пупу, тата пупу и нубо. Още ли бе? 3 гласа, даже аз нямам... Аз чаши нямам даже. 1, 2, а тази е за водата май. 3. Джинджер джус, да. Аз тук съм барман, готвач. Джинджер. Хоп, хоп.
Що не ги такова? Аре де! Работи! Това не е бачка. Стига съм пускал тази шма... Мога ли го изключи това? Изключи се! Как трябва да го сложа? Ето има нещо вътре. Блендирай, върши си работата. Хора, мисля, че щупих блендера. Ами... И катаната ми, къде ми е катаната? Да. Мисля, че нямам друг избор, освен да... Готови ли сме? Така, както видяхте, станаха едни проблеми в суши ресторанта. Нали, за които аз нямам нищо общо, разбира се, дори не знам какво се е случило. Но да, това го оставяме за друг път. Надявам се клипчето да ви е харесало. Играхме сега суши ресторанта, както виждате има още много различни модове, мога да готвиме къде ли не. Има Food Truck, Arcade Shift, Endless Mode и всякакви такива. Плюс това мога да пускаме Gravity, партито и всички тези неща. Но да, това беше от това видео. Аз ще трябва да тръгвам сега, след все пак направихме едни глупости, но това си ни е вече традиция тук. Те нямат гравитация, бе. Няма проблем. Така, и за да не забележат глупостите, които направих, здравей. Ето този бичага ще оправи всичко, което направих, нали? Изглеждаш като човек, който се занимава с технологии и разбира, нали? Ясно, това говори много. Тук пише едно аларм, не знам какво прави, но ще го пусна, може би няма ми обърнат толкова много внимание тогава. Довиждане от мен и чао. Оправите се.